епизод на моето оцеляване и до мен игра в сървърът Злати Борисов. Злати, кажа нещо? Сега влизам в сървъра. Трябва да намериш. Добре, трябва да си дадеш телефона. Къде си? Къде си? Ако ще... Ето. И аз падам. Обърни се. Дай сауната. Дай се телефон. Дай се телефон. Дай, аз нещо няма да правя. Имаш торчо, бе. Отиди там в края, брат. Ти си го спря на... не си го спря. Сложим така. Бам, торч. Аз чупихме тос. Там има злат. Няма злат. Има арен кишка. Тос. Заме... Гепи се в тази дупка. Тук ли ти е къщата? Ама ще взема нещо от чест. Окей, ако има. Много ми е малко това. Много ми е малко. Какво правиш бе, Злати, тук? Защо? Има. Аз излизам от тази мина, фак. Хора, ама нямам компас. Добра, един меч. Ето един меч. Чакай, тук има и до втория етаж. Редстон за компас. Защо сме си развили всичките неща с теб? Знам. Имам 36 арен. Си направям арен броня, сега си я направя. Я си дърво. Взех си една ябълка. И ето го, Георги Петраков. Ябълка. Съм без колата. Айде да се преместим, тук да не живееш. Много е тъпо това. Дупка. Да. Спокойно. Как те пролото? Ама дай ли някакви неща на теб всичките? Това е на Отивам Злати. до 8. На коя си? Виж, чекай са. Ще ни дадеш нещо? Дай ли някакви кирки? Да. Аре, разбирай, бе, негодни. Вие имам 30 и такова. Абе, разбирай, бе. Спокойно е! Абе, разбирай за нас. Добре, разбирам. Опа. Премести го, бе. Боже, колко си умен. 40, чекай. 24, 48 сабели. За нас двамата за броня. Добре, да, чакай, виж, че събирам фак. Фак. Колко трябва да са... Значи, Намери го. един стак и 24 трябва да събирам. Аз няма идвам. Що? Не искаш. И аз трепа вълна. Значи няма да събирам. Заек. Това ако не е заек. Или е слънчоглед. Да, слънчоглед. Ти тук ли няма да живееш? И сега правим компас. Разбирай, Ариане! 43 имаш. Бери още едно. И къде? Още един Ариан. И къде го видиш? Връви. Все някъде си подминавал 100%. Его е. На теб само диаманти ти трябват. Ариан, за какво ти е? Но не. I'm is the band. Да звъня на Александър Венков. Искате ли? Не, за какво ни? Аз пък ще игра. Аре, качвай се, че искам броня. Гонджо. Качвам се. И хора, виждам ти най-тага. Защо кликна? Това не ме вдигне, бе. Качвам се.
Изгода. Александър Венков. Александър Венков. Айде. Александър Венков. Александър Ани, добре. Трябва за живот. Близо ли съм навънка? Не сте за живот, за храна. Аз си взех на ябълка. Окей. На ябълка е... Ябълка. Ябълка пясък. Не е какво повтаряш, какво аз казвам. Си, мага. Айде, добре. Айде се! Аз след малко ще Спака, играя. мафака! Аз след малко ще играя Асад 8. И аз. И... След този клип ще ми го видите в YouTube. И още малко излизам, ето го не тъга назад и веднага кликна. И ето го пясък. И дами и господа, ние излезнахме живи. Смени скина после. За какво те е Томашевски? И ето го звънци.